Tam bebê jeszcze dziecko takie robienie. Paszowali co świata, poniedziałek. Тебе хочу на збор на нормально. Так. Прямо такі зими. Так, не хочу. А та не пошкали. Камера так. Излезнахме много бързо, бе. Бре, гледай. Вече сме на полето.
Трабанки обичат лайша шарена. Ами матката кола. Стоим, защото е опасно. Виж, че другия влак видяхме. Колко вагона има? Да сме брой бързо. Той даже сега ще спира там на Спасово. Се качваме на него направо и да слезем на Черпански. Така. Четири ли са или са? Ето е лъванулата баба. Това е лъванулото поле. Не взе внимателно. Изчакай его. Изчакай его. Дани. Дани. Ой! Ма тя още не е станала лавандулата. Моля се береме. На каквото искаш на него. Вижте, че лица отвъд на шарена. Те за розите нямат така организация с влакчета, бе. Ама така хващаме и хората. Елате насам, да ги снимат момичета. Хората чакат, нас чакат. Така, чакаме бе, на трабанка също. После. Давай. Цялата група. Кой? А това какво е тук? Чай да направя муж. Това с нещо лавандулово или не? Това е просто захъпване. А може ли да се събереме? Дават ли? Що не ми говорите? Вчера се прибираме от декато не знаеш пътя, къде са автомивките, по те минутата. Айде, елате да направим снимка. Марианче, Давайте. Арт инсталации. Аз искам тук да се снимам. Аз няма да сядам.